пускат първите електронни направления за PCR-тестове. Хартияните направления ще отпаднат тогава, когато сме спокойни, че процесът работи абсолютно безпроблемно. По какъв ред ще се дават те и ще изчезнат ли опашките пред здравните инспекции? Няма думи, това чакаме. С температура съм човек и здрав, дай се разболее. Защо Пирогов не може да намери санитари и срещу 3000 лева заплата? Забавното е, че всеки, който търси работата, първо пита вярно ли са 3000 лева, а не пита какво ще работя. След снега, лед, рязък спад на температурите в цялата страна. Има ли поледици по пътищата? Нападение в Германия. Кола помете хора с висока скорост в пешеходна зона в град Трир. Цял Бургас на ръба на водна криза. Преживявала съм го и не искам да се повтаря. Екоминистърът с план за спасение. Бар се превръща в църква. Как, защо и къде е възможно? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте във вторник. От днес електронните направления за PCR-тестове вече са факт. Ще сложат ли край те на опашките пред РЗИ-тата в България, ще стане ясно до дни. В същото време рекорден брой починали отчита Националната информационна система – 221. Експерти обаче напомнят, че в тази бройка влизат и част от неотчетените случаи от почивните дни. Добрата новина е, че много са и излекуваните от COVID. Междувременно България се готви да посрещне първите ваксини срещу коронавирус. Разказваме за всичко това с нашите репортери. Първо, как ще се издават новите направления за тестове? Мариана Турманова с повече информация. Добър вечер! Добър вечер! Официално вече всички общо практикуващи лекари в страната могат да издават електронни направления за PCR-тестове. Здравните власти обаче не изключиха първоначално, че може да има проблеми с издаването им, тъй като системата все още е нова, но те постепенно ще бъдат отстранени. Иначе право на електронно направление за PCR-тест има всеки пациент с поне два симптома на COVID-19. След свързване по телефона с личния лекар, той преценява какво е състоянието ни и издава 12-цифров код, с който директно можем да отидем да се изследваме в лаборатория. Този номер с името на пациента, по този начин той се идентифицира в лабораторията. След дълго чакане, електронното направление вече е факт. Първоначално само за PCR-тестове. След 20 години отлагане, изчакване и анализи, можем да се похвалим с тази малка първа стъпка, която направихме в електронното здравеопазване. Системата за електронно направление за PCR вече трябва да е достъпна до общо практикуващите лекари в цялата страна. Да, най-вероятно някъде ще има проблеми. Имайте предвид, че и самите общо практикуващи лекари, чиято основна задача е да лекуват техните пациенти, също може би ще имат нужда от обучение текущо и консултации с техните софтуерни фирми. Това са първите стъпки. На нас не е ясно, че във всички случаи в началото ще имаме затруднения. Те са отстраними. Право на направление има всеки с поне два симптома на COVID-19. То се издава след консултация по телефона с личния лекар. Той записва пациента в системата и му издава код от 12 символа. Апелирам по-скоро към пациентите да няма злоупотреби, да не ни лъжат образно казано, за да получат безплатния PCR-тест, защото това няма да доведе до нищо. Положително само ще натовари системата и финансово, и като времеви, и човешки ресурс. За да бъдат избегнати злоупотреби и хакерска намеса, личният лекар ще използва електронен подпис. Междувременно експертите обмислят вариант дългият код от 12 символа да бъде заменен. Това е система, която сме развивали доста набързо. В момента е нужно да бъде предоставен код. Разглеждаме и обсъждаме с Министерството възможността да може да се търси по ЕГН заедно с ПИН. Докато бъдат изчистени всички проблеми, хартияното направление остава като вариант. Здравните власти напомниха, че след издаването на направлението PCR-тестът е абсолютно безплатен. Мариана Турманова по водещата ни тема. Благодарим. Личните лекари в Благоевградско все още не знаят от кога ще могат да издават електронни направления за PCR-тест. Според джипитата, процесът на въвеждането им може да се забави с дни. Затова и опашката за тестове пред местната здравна инспекция продължава въпреки студа.
Електронни направления. В уречения ден, 1 декември, общо практикуващият лекар от Кочериново, доктор Виктория Каракостова, още не издава. Все още нищо не се случва реално. На практика няма подписан анекс между нас и Здравна каса за издаването на тези направления и нямаме необходимия софтуер в програмите си. Според доктор Каракостова, датата 1 декември е била посочена като начална за издаването на електронните направления само на база сключения договор между Министерството и Здравната каса. Но това е на високото ниво. След това надолу нищо не е направено. В Благоевград и днес чакащите за направления пред здравната инспекция образуваха огромна опашка. Няма думи това чакане. С температура съм. Човек е здрав, дай се разболее. Пока му ли па? Просто няма смисъл да говорим. Такава ни оправият. Не е много. Бъдат мен това не е много въобще. От община Благоевград осигуриха помещение в зала Яворов, в което хората да влязат и да чакат за направленията. Но за да не загубят реда си, всички останаха на опашката отвън. Това е което можем да направим. Ние сме го направили, за да могат да предпазиме хората от студа. От тук нататък, пак казвам, нали, това е организация на рези, на личните лекари, на този софтуер, кога ще бъде инсталиран и кога ще почне да работи системата. Но даже и на хартиен носител ще бъде полезна и лесна за нас. Защото винаги може да бъде определено, ние вече свикнахме да диагностицираме коронавируса. В електронен вид още по-добре, но няма да бъде скоро. На опашката за направление пред здравната инспекция в Благоевград обикновено се чака около час. Ваксинацията срещу коронавирус най-вероятно ще се забави. Това прогнозират български учени. Кога най-рано може да започне масова имунизация и за кои хора ваксината не е препоръчителна? Марина Малашева потърси отговорите. Въпреки че нито една ваксина не е получила разрешение за употреба, държавите вече започнаха да кроят планове как и кога да имунизират населението си. В Съединените щати и Великобритания, например, ваксинацията ще започне още този месец. Това, което за сега се знае за България, че първите дози ще пристигнат около нова година. Кога обаче този процес ще стартира, все още не е ясно. Докато все още няма лекарство срещу коронавируса, надеждата остава във ваксините, особено тези, които са в най-напреднала фаза на изпитания. Панацея, рано е да се каже дали може да бъде, тъй като и двете ваксини, които са популярни в днешно време, са в процес на тестове. Крайната дата за тестовете и на двете е края на 2021. Едва тогава ще знаем окончателните резултати. Ваксината на Pfizer, от която очакваме 120 000 дози до седмици, все още няма разрешение за употреба. За лиценз се бори и тази на Moderna. Тя и да дойде ваксината, тя няма да бъде прилагана преди да е получила своите разрешения. Така че тук всички трябва да бъдем безкрайно спокойни, да имаме вяра на институциите, че нещата ще бъдат проверени. Експертите не очакват сериозни странични ефекти. Нека сме наясно, че ако вакцинирането е започнало октомври месец, сега сме началото на декември. В рамките на 2 месеца ние не можем да говорим за остатък на имунологична памет. Не можем да говорим за качествено проследяване на имунния отговор. Вирусологът доцент Любомира Николаева Глом предупреждава, че ваксините срещу коронавирус няма да са подходящи за всички. Ваксина се прилага единствено на здрав човек, защото е важно имунната му система да не е ангажирана на други фронтове. Защото поставяйки ваксината, ние в кавички казано откриваме фронт, така че да тренираме имунната система за среща с болестотворен причинител. Учените са скептични, че масовата вакцинация у нас ще започне скоро. Със сигурност не е преди 2021. Края. Никой не смятам, че ще вакцинира скоро време. Сред отговорите, които трябва да даде вакцинационния план, който в момента се разработва у нас, е кой ще поставя ваксините и къде ще става това. Плановете са първо да бъдат имунизирани най-рисковите групи. Става въпрос за медиците на първа линия, учителите и полицаите. Марина Малашева с тази информация. И така, за последното денонощие рекорден брой заболели от COVID-19 са починали след осложнение. Виждате 221 души. Към тази цифра обаче се включват и неотчетените летални случаи от събота, неделя и понеделник. Новозаразените 2814. Данните са на базата на направени близо 6900 PCR теста. Това означава, че положителните проби са около 41%. 457 души в момента са в интензивните отделения в страната.
Оздравелите за последното денонощие, оптимистична цифра 1971. Според столичния кмет Йорданка Фандъкова, скокът на новозаболели в София за момента е овладян. Европейския съюз трябва да обърне специално внимание за овладяване на пандемията. Това заяви премиерът Бойко Борисов в видеоконферентен разговор с председателя на съвета Шарл Мишел. Борисов отбеляза необходимостта от осигуряването на лекарствени продукти и ваксини. Според българския премиер е изключително важно да се постигне съгласие за многогодишната финансова рамка на Европа и пакетът за възстановяване, за да могат гражданите и бизнесът да се възползват от европейските средства и програми. Двама убити и 10 ранени, след като кола връхлетя пешеходна зона в западния германски град Трир. Сред жертвите има бебе, а състоянието на част от пострадалите е тежко. 51-годишният шофьор, който е местен жител, е арестуван. Обстоятелствата около инцидента все още са неясни. Свидетели обаче разказват, че мъжът изглеждал като в амок и карал с висока скорост през града. За сега не се знае какви са били мотивите му. Центърът е блокиран от полицията, а над града кръжат хеликоптери. Полицията е помолила родителите да приберат децата си от училище по-рано, а гражданите да избягват центъра на града. Успяхме да спрем колата в края на пешеходната зона. Шофьорът е 51-годишен мъж, германски гражданин от района Трир-Саарбург. Многобройни полицейски сили и спасителни екипи бързо бяха изпратени на мястото. По отношение на мотива не можем да кажем нищо още. Той беше арестуван и в момента е подложен на разпит. Вече няма опасност за гражданите. До момента няма информация за пострадали български граждани при трагедията в Трир. Това съобщиха от външното ни министерство. Там призовават сънародниците ни в германския град да избягват широкия център, който и в момента е затворен от полицията, а при необходимост да се обръщат към консулството ни във Франкфурт. Германската фармацевтична компания BioNTech и американската Pfizer поискаха разрешение за употреба на ваксината си срещу COVID-19 в Европейския съюз. Ако получи одобрение, това означава, че препаратът ще бъде наличен в общността още преди края на годината. Pfizer и BioNTech вече поискаха разрешение за ваксината си в Съединените щати и Великобритания. Властите в още няколко държави също разглеждат данните от изпитванията и се очакват да одобрят употребата на препарата. Очаква се и решението на Европейската агенция по лекарствата. Решението, което трябва да се вземе, е спешно. Ако Европейската агенция по лекарствата даде позитивна оценка след подробния си анализ за ефективността и безопасността на ваксината, тогава Европейската комисия ще направи всичко възможно за бързо разрешение. Вчера американската биотехнологична компания Moderna поиска разрешение за употреба на своята ваксина в Европейския съюз и Съединените щати. Веднага след като получим одобрение, ще започнем доставките на ваксината. Целта е да започнем да ваксинираме американците до 24 часа след одобрението. Междувременно Турция въвежда строга карантина с вечерен час и през работните дни, като забранява изцяло излизането от дома. Ограниченията няма да важат за сектори като доставките и производството на ключови стоки. Забраната да се излиза ще е в сила от 21 часа до 5 часа на другата сутрин. Карантината ще продължава без прекъсване през уикендите, като започва в 21 часа в петък вечерта и продължава до 5 сутринта в понеделник. Ще си стоим у дома в събота и неделя. Мерките идват след като 8 поредни дни Турция отчете рекорди за най-голям брой починали от COVID-19, а броят на новозаразените надхвърли 30 000 на ден. Така страната се изкачи на четвърто място в черната статистика за държавите с най-голям брой новозаразени. Преди нея са Индия и Бразилия, начело на тъжната класация с Съединените щати. Това е платото, а то нараства. Това е наистина опасна ситуация, в която се намираме, особено когато навлизаме все повече в студените зимни месеци и предстоят коледните празници. Междувременно в Нидерландия влезе в сила закон за задължително носене на маски на обществени места през следващите 3 месеца. Глобата за нарушаване на правилата е 95 евро. Граждани на редица страни извън Европейския съюз нямат право да влизат в България.
Според заповедта на здравния министър, ограниченията важат за пристигащите през всички гранични пунктове с въздушен, морски, железопътен или автомобилен транспорт. Мярката влиза в сила от днес и ще важи до 31 януари. На сайта на Здравното министерство са изброени страните, за които тази забрана не се отнася. Тя не важи за медицински специалисти, транспортен персонал на пътници и товари, както спортисти и други. В Пловдив линейките с болни от коронавирус продължават да обикалят здравните заведения в града, за да търсят свободни места. За да се сложи край на порочната практика с забавянето на спешните случаи, медицинският щаб в града въвежда нова организация за хоспитализиране в болниците. Каква е тя? Ще научим сега от Благой Бекриев. Благо, добър вечер. Добър вечер. Намирам се пред Центъра за спешна медицинска помощ в Пловдив. Средно между 30 и 40 пациенти с коронавирус за денонощие транспортират линейките на спешна помощ до болниците в града. Често обаче заради липсата на PCR тест и недостиг на свободни легла се налага линейките час и половина да обикалят от болница в болница, за да хоспитализират пациентите. С новата организация обаче болниците с COVID отделение се задължават да гарантират легла само за пациенти на спешна помощ. Така в града ще има запазени 80 легла. Доктор Мария Даутова заминава на поредния случай за пациент с коронавирус. Само от сутринта до обед е транспортирала петима в различни болници. С осложнение, с пневмония и с дихателна недостатъчност, които се нуждаят от хоспитализация. Лечението в домашни условия не е подобрило тяхното състояние. Най-големият кошмар за нея и останалите и колеги от спешна помощ е дългото разтакаване на линейките от болница в болница, докато някое здравно заведение се съгласи да приеме пациента. Последният път е чакала 2 часа. Това е един точно кръг нада, в който няма измъкване. Оказва се, че чакаш часове и не може да се помогне на пациента. Нали? Точно това е целта, да се осигури максимално бързо, адекватно лечение. И трябваше да изпаднем в конфликт, за да се осигури за да бъде пред пациента. Млад мъж с PCR тест положителен, с доказана двустранна пневмония. С задух беше. Недоволстват и пациентите, препращани от болница в болница. Не е приятно въобще. Изобщо не е приятно. Сега да се пратиха в Свети Георги. Това е недопустимо. Смятам, че организацията можеше да бъде в пъти по-добра. За да не се лутат линейките из целия град в търсене на свободни места, медицинският щаб в Пловдив разпореди на болниците да запазят легла само за пациенти, транспортирани от спешните екипи. Реално ние отделяме малко над 80 легла, като оставаме 1000 за хора, които стигат сами до болниците. Аз лично не мога да се съглася при 20 ангажирани болници в Пловдив и областта и 1100 легла да има да се случват подобни случаи. За да няма натоварване на едни болници за сметка на други, от спешна помощ поеха ангажимента. Правилно да разпределяме пациентите по болниците, разбира се, отчитайки състоянието им, така че да не отказват прием на пациент. В лек автомобил се намира с припадък или починал. Само за денонощие в спешната помощ в Пловдив постъпват 250 сигнала, като между 60 и 70 от тях са за пациенти с коронавирус. За новините на Нова, Благой Бекриев. От днес влиза в сила намалената ДДС ставка за доставките на храни по домовете. Те ще бъдат облагани с 9% данък вместо досегашните 20%. Това е поредното данъчно облекчение за ресторантьорския бранш през годината заради кризата с COVID-19. По-ниска ДДС ставка има и за редица други браншове, например за фитнес центровете, но знаете, в момента те са затворени. Намалени са облаганията върху книжните изделия и детските пелени и пюрета. Пирогов намериха едва 3 от нужните 50 санитари, въпреки че обявиха заплата от 3000 лева за позицията. Благой Цицелков влезе в болницата, за да проследи първата смяна на адвокат, който се отказа от тогата, за да е санитар. Примамливата оферта накарала 53-годишният адвокат Желю Желев да замени тогата с защитно облекло. Заплатата от 3000 лева ли ви доведе тук? Ами и това, ама и нуждата от помощ, от в крайна сметка няма нищо лошо това да си работиш за пари.
Да си санитар в Пирогов тези дни се превърна в завидна професия. Забавното е, че всеки, който търси работата, първо пита вярно ли са 3000 лева, а напита какво ще работя. Каква е работата? Това е като гардероб. За по-лесно товариш ли? Макар и тук за първи ден, Желю вече познава цялата болница. Емитичането е множко, не мога да се подценява. Независимо дали COVID отделение или друго отделение, спешното отделение, то постоянно идват различни хора. Дежурството е минимум 12 часа, а понякога и 36. А задачите разнообразни. От разнасене на обяда до личния туалет на пациентите. Има супа и второ. Лилия е санитар в Пирогов от 10 години. Обича работата си, а новината за големите заплати на новите си колеги приема хладнокръвно. Има нужда от хора, но дали има точно нужда от тези хора, които си мислят, че като дойдат, те сега веднага ще им се дадат 3000 и то така на поднос. Не става. Работата е тежка и колкото и чудно да е, е също доста отговорно. Ние сме хора, които помагаме едновременно на лекари, на сестри. Трябва да имаме, да бъдем средно интелигентни хора най-малко. А такива се намират трудно. На мнение е началникът на COVID-отделението, доцент Атанасов. Кандидат за работа санитар, 27 годишен, без основно образование. И колкото и неприлично да прозвучи, не е малцинствен. 47 работни места очакват своите кандидати. Те трябва да са над 18 години и по 65. За новините на Нова, Благовести Целков. Конституционният съд прекрати делото по питането на президента Румен Радев, свързано с Временната парламентарна комисия за промени в Конституцията. Върховните магистрати единодушно са решили, че след като миналата седмица Народното събрание разпусна комисията, то сега няма какво да се обсъжда. Временната комисия за промени в Конституцията беше закрита, след като депутатите не успяха да съберат нужните им 160 гласа за свикване на Велико народно събрание. Делото беше образувано, след като държавния глава поиска отговор, може ли парламентарна комисия да прави промени във внесен вече законопроект за нов основен закон. Според него подобни права имало само Велико народно събрание. Бургас на ръба на водна криза. Властта със спешни мерки да я избегне. Екоминистърът Емил Димитров обяви, че проблемът ще бъде решен. За да стане това по-бързо обаче, Димитров поиска незабавно обявяване на бедствено положение в региона. Язовир Камчия е на критично ниво, а спасението за Бургас може да дойде от други два водни басейна. Това са язовирите Порой и Ахелой, които сега се ползват за напояване и са под управлението на Министерството на земеделието и храните. Наличното количество в язовир Камчия към този момент пък ще достигне до месец май до година. На първо време Варна ще помага на Бургас по думите на екоминистъра. Варна, образно казано, ще се лиши малко от водата от Камчия, за да може да помогне. Проявява солидарност, той е изключително голяма, за Бургас. Ще получим за няколко месеца вода неизпратена за Варна, ще дойде в Бургас. Ще резервираме вода в Порой, която да стигне за още няколко месеца. Имаме си разчети, планове. И разбира се, ще приведем в изправност Ахелой, другия язовир. За целта обаче ние трябва да направим предложение до Министерски съвет. Двата язовира да преминат в разпореждане на областния управител. Планът няма да доведе до проблеми с водоснабдяването на Варна, както и в Бургас към този момент, уверяват управляващите. В морския град обаче вече се чувства напрежение сред жителите и страх от евентуален воден режим на прага на лято 2021. Ами, надявам се да не го въведа да се вземат някакви мерки. Как така воден режим, ужас? Не. Имам страх, за съжаление. Преживявала съм го и не искам да се повтаря. Много се надявам това, което зависи от хората, да го направят. Това, което зависи от природата, да се молим Господа е с нас. Разчитам на адекватни решения. И съм сигурна, че ще бъдат предприети абсолютно всички възможни мерки, съобразно безводието. До 20 февруари е срокът, в който язовирите Ахелой и Порой трябва да бъдат свързани към деривация Бургас. Цялостните ремонтни дейности по изграждане на пречиствателни и помпени станции ще струват на държавата близо 70 милиона лева. Ние имаме вече гарантираното финансиране на проекта, разчертали сме, както министър Димитров каза, графиците за максимално бързо привързване на тези съответно два язовира към стопанската система на Бургас.
За да се ускорят процедурите и да не се чака още 8 месеца обаче, ресорното министерство поиска обявяване на бедствено положение на област Бургас. Законовите процедури го допускат само в ситуация бедствено положение. Не е бедствено положение за града, за Камчия, за Варна, за България, за което и да било. Част от процедурата да започне веднага. Нека да е ясно, да не спекулираме с тази дума. Екоминистърът допълни, че ако проектът се реализира по план, то той ще гарантира за следващите 50 години, че водна криза в област Бургас и Южното Черноморие няма да има. За новините на Нова, Елена Танева. Измервателните станции у нас и особено в София и днес отчетоха замърсяване на въздуха над нормите. За да не се стига до превишаване в пъти на допустимите норми за фини прахови частици, от Столичната община обсъждат промяна в правилата за издаване на зелен билет за градския транспорт. Паулина Найденова разказва. През последното денонощие най-мръсен въздух са дишали в Русе и Бургас. В София след еднодневното прочистване заради снеговалежа вчера, днес отново нивата на фини прахови частици се покачват над допустимата норма. Днес не е толкова замърсено, както предишната седмица, тъй като вчера беше изчистена атмосферата и днес следва няколко дни на застой, което ще доведе до задържане и натрупване на повече концентриран замърсител в атмосферния въздух. Според прогнозните стойности, които публикуват от Столичната община, замърсяване на въздуха с фини прахови частици ще има и през следващите два дни. Като за четвъртък се очаква на места кодът да е червен. За да се пазят от замърсяването, тези, които не могат да си стоят вкъщи, разчитат на маските, които носят срещу COVID-19. Маска навънка, маска навсякъде. Деца вика само в банята не я ползвам. Как да се пазя от пръсния въздух? Човек си го диша и това е. А от гражданска платформа за измерване на замърсяването на въздуха призовават да се монтира нова станция на Орлов мост. Ако вземам апарат, който на место да измери качеството на въздуха, колкото и несъвършен да е, той проблема е ясен. Има завишение близо 4 пъти на фини прахови частици 10. Те са отровни и от тях умират 40 души дневно. За да се намали замърсяването на въздуха, от Столичната община ще променят изискванията за пускане на зелен билет, който струва 1 лев. Според новия механизъм, той ще се пуска при по-ниски стойности на фини прахови частици. Старият механизъм беше на две станции, над 200 и прогноза за замърсен въздух. Сега пада на над 150 микрограма. Като основен източник на замърсяване, кметът на София отново посочва печките на твърдо гориво. 55 000 домакинства в София се отопляват на дърва и въглища. Като? Не са само определени квартали. Има и централни части на София. До момента са подменени отоплителните инсталации на над 5500 домакинства. Продължава и монтирането на филтри на комините. До сега са поставени 500 такива. След снега, новата опасност за шофьорите у нас са ниските температури и заледяванията по пътищата. Очаква се тази нощ и утре градусите да паднат още, а това според експертите ще усложни допълнително пътната обстановка. По темата сега Наталия Герджикова. Добър вечер! Добър вечер. При зимни условия експертите съветват шофьорите да тръгват на път подготвени и да карат внимателно. Заради ниските сутрешни температури на места се образуваха поледици, а утре се очаква това да се повтори. Там, където днес слънцето е разтопило снега, при минусовите температури е възможно да се образуват заледявания. Без рискови маневри на пътя, с зимни гуми, пълни резервуари и съобразена скорост. Това са част от съветите на експертите към шофьорите при снежната обстановка. В сутрешните часове да бъдат внимателни, тъй като виждате през деня снега се топи, през нощта замръзва и утре очакваме температури около минус 10. През зимата не се кара по същия начин, както и през лятото. Да внимават с резките движения, с спирачките и с гъста. Осойните участъци пък са едни от подводните камъни на пътя. Стъпвайки на заледен участък, един автомобил с висока скорост, водача просто не може да направи нищо. Ако може да го сравниме с един скок от 10-ти етаж, към 5-ти етаж, ако реши да предприема някакви мерки, той просто не може да направи нищо, всичко е свършил. Затова е важно сцеплението на гумите с пътната настилка, но и веригите, особено по високопланинските пътища. Когато няма останали участници от движението около него, със скорост около 40 км в час, просто да почне да спира интензивно, за да
види колко е спирачния път. За да не се стига до заледяване, от пътната агенция разчитат на обработката с химия и на опесъчаването. Първият сняг, това беше една генерална репетиция, защото сега започва зимата. От АПИ апелират водачите на тежкотоварните автомобили да стъпват на снега подготвени, защото те създавали най-сериозните проблеми на пътя през зимата. След вчерашния сняг, днес валежите спряха в почти цялата страна. Утрото на запад беше мразовито, а утре, както разбрахме, температурите ще падат още, но идва и затопляне. Цифрите и цялата информация сега от Гери Малкуданска. Добър вечер. Да, първата сутрин от месец декември беше смразяваща в някои райони. В Драгоман термометрите отчетоха минус 14 градуса, а в София беше минус 12 градуса. И утре очакваме много сходни сутрешни стойности, така че бъдете топло облечени. Също ако ви предстои пътуване в сряда сутрин, не забравяйте, че в по-ниските части от страната ще има мъгли и намалена видимост. Отново има риск от заледявания на пътя. Но съвсем скоро ще има затопляне, то ще започне от четвъртък. Най-много ще се усети през почивните дни само в райони от Източна България. Прогнозите са за стойности до плюс 15 градуса. Нови валежи ще има в началото на следващата седмица, но те ще бъдат от дъжд. Още в прогнозата. Гери Малкуданска с прогнозата. Благодарим. Поглед към темите от чужбина. Иранският учен Мохсен Фахризаде е убит с модерно оръжие от голяма дистанция. Това обяви официален Техеран след разследване на атентата. Според иранците, убийството е дело на Израел. Техен генерал нарече оръжието, използвано за отстраняването на учения, електронно устройство с напълно нов стил и метод. Това е различно от казаното от службите в Иран часове след атентата. Тогава беше съобщено за въоръжени мъже, които са открили огън по учения. Фахризаде беше сред ръководителите на иранската ядрена програма. До сега Израел не е коментирал официално атентата. Във Великобритания собственика на бар се опитва да го регистрира като храм, за да заобиколи карантината. Младият мъж публикува в социалните мрежи как пуска в пощата документите, с които подава необходимата молба. Барът в английския град Нотингам има право да работи заради мерките срещу коронавируса. В молбата собственикът пише, че заведението всъщност е място на религиозно поклонение, за да проработи номерът новата църква, която ще носи името църквата на 400-те зайци, ще има нужда от подписите на своите посетители. Те трябва да декларират, че са част от нейната конгрегация. Още едно италианско градче продава къщи за 1 евро. Кастропиняно е на около 200 км югоизточно от Рим и отчаяно търси нови жители. Градчето има около 100 изоставени сгради. Кметът обаче не иска просто да ги продава по 1 евро. Идеята му е да свържи бъдещите собственици с наследниците на имота, за да има приемственост. По този начин новодомците ще знаят с какво се заемат. Да се живее в градчето има своите особености. Уличките са толкова тесни, че са недостъпни за автомобили. Освен това, новите собственици трябва да оставят гаранция от 2000 евро срещу обещанието, че в следващите 3 години ще ремонтират къщата. Спадането на температурите у нас се организираха подслон за бездомните в Хасково. За втора година регистрираните хора без покрив ще могат да живеят във временния общински приют. Именно там се променя съдбата на един от обитателите. Димитър Иванов разказва. Когато влиза във временния приют за бездомници преди година, Димитър не предполага, че това ще преобърне живота му. Аз 11 години бях бездомник. Спях където намерих. И краен край ще попаднах на служителите на Общинския съвет. Осигуриха ми работа, защото пък и преди 3-4 месеца получих инфаркт и би трябвало да се издържам по някакъв начин, че не работа. Без работа не съм оставал. Сега Димитър работи като портиер в същия приют и от днес ще посреща останалите бездомни хора в града тук. Винаги могат да продължат напред, стига да имат това желание да се борят. Във временния приют бездомните ще получат подслон и топлина. По справка на дирекция социално подпомагане,
са регистрирани 11 лица. Те вече са потърсени. Някои от тях са с издадени удостоверения и от днес започва настаняването. На свободен режим се, като някои от тях през деня могат да си ходят на работа, ако някъде са си намерили. Не всички обаче са готови да се разделят с улицата. Повечето от тях не стават. Просто или нямат желание, или просто са свикнали с уличното скитосване. Временният приют ще остане отворен до края на март. За новините на Ново от Хасково, Димитър Иванов. Започва 18-то издание на благотворителната инициатива Българската коледа. Президентът Румен Радев даде началото в специализираната болница за активно лечение на детски болести в София. Основната цел на тази годишното издание на кампанията е да осигури съвременна медицинска апаратура за детските клиники и отделения в цялата страна. Тази година отново ще бъдем заедно, макар и разделени физически. Защото тъкмо тази година осъзнахме колко е важно да сме силни в солидарността и отговорността си. Аз съм убеден, че заедно можем да подадем ръка на нашите деца, за които нуждата от медицинска грижа е неразделна част от техния живот. Днес е ден на дарителството и доброволчеството, известен по света като Щедрият вторник. Много благотворителни кампании използват именно този повод, за да достигнат до сърцата на милиони дарители. Как можем да помогнем, обобщава Ники Василковски. Тук се пазят културата, историята и традициите на врачанското село Търнак. Те все още са живи, но бездомни. Тази сцена определено пази много спомени. Цялото село се е събирало тук. Днес обаче е опасно дори да влезеш в тази зала, тъй като по всяко едно време би могла да падне плоскост от тавана. Така е от 2017 година, когато покривът пропада. Общественият живот в Търнак умира. Умира културата, умира селото. Ако питате всеки един човек от селото, ще ви каже, живота ми мина в това читалище. Децата ни отраснаха тук, внуците на някои отраснаха тук. Губим нашите ценности, нашата българщина, историята, която трябва да съхраняваме. За да се изпълни 400 местната зала с живот, трябва 25 000 лева. Ако останат пари, ще се ремонтира и музеят, който също е белязан от времето. Сменихме дограмата, освежихме помещението, но последните няколко месеци се получи пропадане и тук на тавана. В Карловското село Столетово също отправят горещ апел. Местното читалище иска да зарадва деца от социално слаби семейства с коледен подарък. Необходими са им 1500 лева. Да видиш едни щастливи детски очи на Коледа, няма по-голям подарък от това. Дарете се да стоплим детските сърца, за да видим светлина в очите им, за да подпомогнем техните семейства. Каузите и на двете читалища са специално подбрани за Щедрия вторник тази година. Кампанията идва от Съединените щати като отговор на неразумното пръскане на пари по време на Черния петък. Идеята е в края на годината да дарим малко за кауза, която ни е на сърце. И ако обръщаме внимание на каузите, които са най-близко до нас, квартала, ако правим по една такава добра стъпка всеки ден, всъщност цялото добро творчество, като обем и като маса ще натежи много повече. Фондацията е партньор на Щедрия вторник за България. Предлага различни каузи от здравеопазване до природозащита. Средствата се набират чрез порталите за дарителство, платформата.bg и dmsbg.com. Всеки може да помогне с колкото иска и когато пожелае. Нова продължава да бъде безапелационен лидер в ефира. През ноември телевизията достига с 22% по-голям аудиторен дял от прекия си конкурент, а в прайм-тайма с 16%. Данните на ГАР показват, че хората в активна възраст предпочитат да се информират от новините на Нова и се доверяват на публицистичните предавания. Българската филмова продукция и шоу-програмите също имат запазено място в предпочитанията на зрителите. А за финал ще ви покажем кадри от запалването на светлините на коледната елха в София. Вече ги виждате, а най-топлите празници от годината са една идея по-близо до нас. Благодарим, че бяхме заедно. Приятна вечер! В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.